Сега за времето, първи полъх на есента, през нощта и утре в западна и някои райони на Централна България ще има интензивни валежи с гръмотевици и риск от градушки. В сила е жълт код за опасно време в 8 области. Осезаемо захлаждане ще усетим в сряда с следобедни температури между 21 и едва 26 градуса. Динамичното време се очаква и непосредствено преди първи учебен ден, отново с локално интензивни дъждове. Тенденцията е летните горещини трайно да отстъпят пред усещането за есен.